След като вече сте се убедили, че продуктите Agile ще заемат върховна позиция на пазара, нека да разгледаме бизнес модела на Agile. Какво трябва да се прави след като сме се включили вече в него? Как работи този модел? Отговорът на всичко това е много прост. Веднъж присъединили се към компанията Agile, използваме продуктите и за наше собствено благоденствие, като извличаме от това изключителна полза. В една кутия има 30 броя пакетчета гел. Средната цена за кутия е около 56 евро. Едно семейство консумира от 2 до 4 кутии продукти на месец. А ето следващият въпрос. Мислите ли, че можете да споделите бизнеса на Agile с други хора, след като вече разполагате с тези чудесни продукти? Отговорът отново е положителен. Единственото нещо, което трябва да кажете на вашите приятели и познати, е следното. Вижте, аз се присъединих към тази голяма компания, създава невероятни продукти и бих искал да споделя бизнеса си с вас. Би ми било приятно, ако вие станете част от този бизнес. Алтернативите пред вас са 3. Или проявявате любопитство към бизнеса на Agile и искате да научите повече за него, или не сте заинтересувани от бизнеса, но искате да изпробвате продуктите и да станете потребители. Или пък не сте заинтересувани нито от бизнеса, нито от продуктите. Първи, втори, трети. Всеки от тези отговори е добър, няма проблеми. Не бива да насилваме никого. Изгледайте това DVD, прослушайте CD-то, хвърлете един поглед на сайта, прегледайте списанието на Agile, посетете мероприятията, които ще бъдат организирани и след това ще се убедите във възможностите или пък не. Ще ви дадем пример с Ерик Уори, 2 пъти диамантен директор на Agile. Когато през 2005 година започнал дейност, лично той представил на Agile 40 души. Тези 40 души започнали да потребяват продуктите, генерирайки потребление от около 160 кутии на месец. След което те също навлезли в бизнеса. Тези 40 души станали 400, генерирайки потребление от около 1600 кутии на месец. И те също започнали бизнес с Agile. 400-те станали 1000. Днес Ерик има зад себе си повече от 10 000 души, които всеки месец получават вкъщи продуктите, генерирайки потребление между 30 и 40 хиляди кутии на месец. И всичко това по твърде прост и забавен начин. Когато членовете представят на Agile някой, който започва да потребява продуктите и стане персонален или бизнес клиент, те получават намаление за бързо начало. Най-интересният аспект е създаването на един пазар с постоянен и непрекъснат растеж, който е в състояние да генерира огромни приходи. След като поговорихме за продуктите, сега да видим как функционира компенсационният план. При всяка дейност има една първоначална цена, която трябва да бъде поета, както и месечни разходи. С Agile единственото, което трябва да направи човек, е да поддържа бизнеса и квалификацията си във всички аспекти на компенсационният план. Тоест да закупува поне една кутия месечно, а бизнес клиентите по 2. Компанията Agile разполага с програма за самоизпращане, чрез която може да се избере кой продукт да бъде закупен и получен директно на домашния адрес. По този начин вие не губите месечната си квалификация. Това е всичко. Използвате продукта и споделяте бизнеса с други хора. Когато започнете бизнес, имате 2 възможности. Първата е да бъдете клиент-откривател с персонален пакет. Струва около 250 евро и в него са включени 4 кутии продукти по ваш избор. Това е добре най-вече за хората, които искат да станат потребители, продавачи на дребно като терапевти, масажисти, хора от сферата на хранителните добавки и спорта. Втората възможност е да се влезе като клиент-откривател с пълен бизнес пакет. Цената е около 1000 евро и включва 16 кутии с продукти по ваш избор. Подходящ е най-вече за онези, които искат да развиват широкомащабен бизнес и са готови да посветят на тази дейност 10 часа седмично. Най-често задаваният въпрос е защо са нужни различни комплекти с продукти. Отговорите са 2. Първо, защото са необходими мостри, които да се предлагат на хората, тъй като всички първо искат да пробват продукта. Второто съображение е още по-важно. Ако, например, си станал член и си инвестирал 1000 евро за бизнес пакет, пратката ще пристигне след около 7 дни и в това време няма да имаш продукти, които да предложиш за тест. Твоят попечител, който е бизнес клиент, разполага с продукти, които може да ти даде назаем и които ти ще му върнеш веднага, щом пристигне твоят комплект. Не бива да се изпуска моментът и да се губи време след като се започне веднъж дейност. Има различни начини за печалба чрез компенсационния план. Ще ви демонстрираме 4 от тях, за останалите ви моля да направите справка с маркетинговия план.
Първият елемент е печалбата от продажба на продукта. Тук имате две възможности. Можете да закупите продукта и да го продавате на клиентите или да впишете дадено лице като предпочитан клиент и да му позволите той да поръчва директно от компанията, която ще плати комисионата на вас. Вторият елемент се нарича намаление бонус за бързо начало. Това намаление се получава веднага, щом представим някой клиент и той реши да се присъедини към компанията Agile. Ако той се включи на ниво персонален клиент, вие ще получите 28 евро, което е процент за комплектите продукти, продадени от Agile на вашия новозаписан. Ако се включи като бизнес клиент, ще получите 160 евро. И в този случай Agile ще ви изплати процент за кутиите, продадени на новия бизнес клиент. От юни 2005 година насам, Ерик лично е представил на Agile 40 нови клиенти. 36 от тези 40 са влезли като бизнес клиенти с пълен набор продукти, което означава 5760 евро намаление бонус. И няма ограничение за броя на лицата, които можете да представите на Agile. Третият елемент са комисионите за обем на групата. Всеки, който се включи в компанията Agile, има възможност да създаде два бизнес центъра. След като сте въвели двама души в бизнес център 1 и 2, всеки следващ човек, когото въведете, ще попадне под номер 1 или 2. Ваше задължение е да разпределите хората в първа или втора група. В края на месеца компанията изчислява всички генерирани в двете групи комисионни. В едната група те ще са повече, в другата по-малко. Ще получите 10% от целия генериран обем в по-малката група. Можете да печелите до $25 000 месечно от комисионните за обем на групата. Съществува система и за оторяване на комисионните до $75 000, но ще ви обясним на по-късен етап. Бонус за ниво. Със сигурност това е най-интересното. Вече казахме, че няма ограничение за броя на лицата, които можете да въведете. При третия бонус хората се разпределяха в две групи. Тук обаче хората, които вие въвеждате, са директно обвързани с вас. Всички те са във вашето първо ниво. И когато те спечелят 10% на комисионна за обем на групата в по-малката колона, вие ще получите от Agile по този бонус от 10 до 50% и така всеки месец през цялата им кариера. Сега с няколко примера ще ви обясним как става това. Ако въведете някого и той печели $1000 комисионна месечно, вие може да печелите $500 месечно. Ако са $5000 месечно, ще печелите $2500 месечно. Ако са $10 000 месечно, ще печелите $5000 месечно. Можете ли да си го представите? И това е само началото. Бонусът за ниво се изплаща чак до 7-мо поколение. Това означава, че хората, които вие директно сте въвели, представляват вашето първо поколение. Ако те попечителстват някого, това ще е тяхното първо поколение, а за вас второ. Както вече казахме, 40-те души, които Ерик е представил, са станали 400. Те са неговото второ поколение. Ще печелите 7% от второто поколение, 7% от третото, 7% от четвъртото, 7% от петото, 7% от шестото и 7% от седмото. И като видите какви са печалбите от седмото поколение, ще останете поразени и веднага ще разберете как са били определени процентите. След като разбра изключителната ефикасност на компенсационния план, сега Ерик може да свидетелства, че през следващите 5 години ще печели повече от седмото поколение, отколкото от всички останали заедно. Наистина е поразително. В заключение ще кажем, че компенсационният план на Agile е прост и изключително изгоден. Хората могат да печелят добре още от начало и да си създадат значителен доход, който постъпва автоматично, при това работейки на непълно работно време. За онези, които действително повярват в този феномен, предлаганите възможности са наистина огромни. Говорим за числа с 6 нули отзад. Спонтанно възниква въпросът: какъв вид подкрепа предлага компанията Agile? Agile е изградила изключително ефективна система за подкрепа. Полагат се грижи за операциите, технологията, съхраняването на склад, експедицията, регламента, разработката на нови продукти, разпространението на нови международни пазари и счетоводството. Това, което трябва да направите, е да представите на други хора тази невероятна възможност и да им помагате да правят същото. Накарайте ги да гледат това DVD, да разгледат сайта в интернет, да чуят CD,
събитието, участвайте във видеоконференциите на живо по интернет, поканете ги на организираните мероприятия, привлечете хора, които се занимават с други дейности. Не е трудно. В заключение ще кажа, че най-важно е да се улучи момента. Настоящото състояние на Agile е възможно най-доброто. Достатъчно е човек да види всичко, което Agile успя да постигне в световен план, за да си даде сметка за мащабността на явлението в период, когато компанията все още е в процес на развитие. Agile има водеща роля в предлаганите продукти, в компенсационния план, също така има възможностите да отговори на нуждите на световния пазар. Единственото, от което Agile се нуждае, е да открие нови лидери. Имате ли представа колко милиони хора в света само чакат шанс да подобрят кариерата и финансовото си състояние? Потенциално казано всички. Имате късмет, че се намирате в точния момент, на точното място, което се случва доста рядко. Искам да ви благодаря за времето, което ни посветихте. Благодаря и до скоро!